игра от OZONBG и участвай в томбовата ни за чисто нов Sony PlayStation 4, суперяк геймърски монитор или ваучер за пазаруване. Всеки месец теглим по 3 печеливши. Онлайн. Получаваш повече. А как се скача? С Space може би? Има скорчери! Ретарди! Ретарди! Има ли буст тук? Има ли буст? А, има не вече. Има трънки. На къде се кара, бе? Диди, ебати ретарди. Не сме... Аз не знам какво се случва по дяволите. Оу е, оу е! Почвам с тънтове, да! Да, бич! Да! Помощ ти спаднах. Това не мислиш, че... Леле! Аз съм майко! Колко съм прост! Аз скочих на грешна страна. Оф, еба си ретарда съм, честно. Аз изобщо не видях, че това на тука, бе! Майната ти, бе! Разкарай се от тука, кой скача като пътпадък? Леле, някой се чупи нещо. Знаете ли какво? Аз ще читвам. Читваш, бе, читър. Е, сега ще видиш. Читър, хакър, читър, скитър, хак... Читър, хакър, читър. Пфф, заби го като пиром. Я съм трети. Ти на коя позиция сте? Аз съм на седма. Аз съм... Не, бе, той ме отнесе, мортале! Не, това не трябваше да се случва, по дяволите. Ес, бе! Газ. О, фак. Все още не ме бива с тази техника, трябва да я усъвършенствам. Техника, бе. Смешен. Техниката на зайчето. Зайченцето, мяло! Бама па! Таковало! Абе, то може да се мине през храста, аз го прескачам, ебат съм добрия. То как е толкова бързо? Бустмейстер, олюфмейстер! Уху! И да не гледай са! Уху! Е, как ги праш те с работи, бе? Йеху! О, пети съм бич! О, четвърти съм бич! Е, да, това не го знам този трик. Как се прави? Трикчето на Зайо Байо. Как се прави? Съм на второ место. Да се смешник. Е, сега ще мина, спокойно. Как се прави този трик, по дяволите? Кажете ми веднага, бе! Тъкчетата са само за мен. Няма тъкчета for you. For you... Само скачаш да, като дебил. Това е право. И зад вас съм. И квак, тука не ми се получи нещо. Да, ме много лошо ме прецаках тебе. Ужас, еба ти дебил на смях, Вада. Оу, я стои. Защо не искам да кара бързо? Защо не искам да скочим? Защото си про. Не бе! Аре бе, таратайка! Не бе! Минават като спрел боку. Да бе, тъпо колело ме скочи, бе! Ааа, минаха ме пак! Тъпото ми колело и на мене не искаше... И на мене тъпото ми... Повече нищо няма да добавя. Уу! Направих малко трикче тука. А, свет на жълто, добре. Някой трябва да спре на червеното. Айде, минаха ме. Даже бустове некви взимат, аз не взимам никакви бустове. Злати ти си... Аз знам как се кара, бе. Злати без бустера. Постава, бе! Постава, бе! Дай. Ох, леле, остават още много чекпоинтва, бе! Бе, защо не искате да ми кажете как се прави това? Ама скачаш! Скачаш и с мицата даваш напред, бе, човек! Уоу! Да, браво. Трето място съм. Оу е. Така. Ама това не е толкова лесно. Ти много рано ми каза. Ма това не е толкова лесно, аз затова не ти казах. Това беше за твое добро. Какво не е лесно, бе? Да, то глупости. Не това беше за твое добро. Леле, направиха бати флипа! Направиха бати флипа! Това трябва да бъде запечатано в историята. Чакай, че супрук целя. Ще запечатам тебе. Така. Дай. Това така елементарно се прави, бе. Абе, я са тихо, ти си ретард, аз затова не ти го казах. Леле, настигат ме! Настигат ме! Газ. Браво, монстра го е фил на това. Браво.
Какво прав, бе? Какво прав аз, бе? Не! Смята, клипа изтривам тъпата GTA, писна ми. Майка ти! Майка ти! Не мога да скоча! Не мога да скоча, бе! Майка ти, бе! Добре, как път? Добре, скочих най-накрая. Къде тръгна, бе? А, и ти го бръка, смутаняк. Кое съм бъркал, бе, смутаняк? Право, олрайт. Фак, фейл. Фейл, шесто място съм. Браво. Брутален фейл. Брутален. Просто жесток. Толкова... Не! Колелото ми спря точно! Фак. Баси бъгавщината. Е, злата, изчакаме ти. Паднете, бе! Злати, падни, бе! Ох, нещо много затикнахме. Аре, бе, човек, бе, аре, бе! Хеликоптер лупинг, бе. О-оу! Него се размаза тук. Пето място. Аз съм на 10-та позиция. Fuck you, ей! Fuck you, ей! Не, заклещих се! Злати помощ! Аре, Иля, не ми го не го. Не! Четвъртото място си е мое! И сега те се рекомендират ти, че се напромисна. Е, този път аз няма се, защото не съм на позиция. Леле, мале, сана, къде бе? Дяволите, моя, фака! Е, готово Петър, който се радва от страданието на другите. Бре, може ще бе и по-зле, така че... Това е. Това дето се радва от страданието на другите, Петър. О, един се отпита да ме засече и... До някъде му се получи. Е, не бе, получи му се яко. Яко му се получи. Слави, не му се получи нещо, оди го блокира. Лели, майко мила! Как? Мен е свършено. Защо? Как ми се завъртя колата, бе? Абе, колефна, дали ще ми вземе парите? Не знам защо. Това много ясно, че ще ги вземе. Аба скърам под неко... Аз съм на 14-та позиция. 80. Браво. Едва му целях тук. Уху! Това беше яко. Не повярвах, че ще го направя, но го направих. Съм на 13-та. Човек, ако видите как съм седнал на стола, ще припаднете. Аз съм полегнал. Полегнал мъртвец. Добре, дали от тук трябваше се мине, дали не, не знам. Ох, пак ли съм на второ място, бе? Ей, не знам. На кое? Първо, право? Не виждам! Съжалявам, че не заложих на тебе, Васи. Базикам се, бе. За такъв идиот. Газ. На Лиланк. По-добре, примерно Лиланката да заложим. Изобщо и не знам къде карам, човече. Фак! То аз знам, обаче там това много... Аз съм на финишо, бе. Там. Моето кое е гласи на релата. And... Finish line, bitches, второ място!